Молитва за Израел. Халелуя, Господи! В днескашния свят ден, Господи, който си ни подарил, Господи, моля се за Израел, Боже. Моля се за Твоите чеда в Израел, Господи, в Иерусалим. Ти да ги благословиш в днескашния ден, Боже. О, халелуя, на 20 октомври, Господи! Аз се моля, Боже, на славата, Ти да ги опазиш от злото на лукавия. Аз се моля Твоят божествен, съвършен шалом да дойде за Иерусалим, да дойде за Израел, Господи. В името на Божия Син Исус Христос, в името на Ишуа Хамашияха, в името на нашия Спасител Адонай. Халелуя! Нека да дойде, Господи, Татко Святи, Твоето свято слово, което си говорил, Господи, в пророците за Иерусалим, че ще го направиш, Господи, да бъде похвален град, Господи, осветен, между всички народи да блести. И аз се моля, Отче Святи, Татко, халелуя, Хова Елелюхим, в името на Твоя възлюбен Син, благослови Иерусалим, благослови Иерусалим, Боже, защото си казал, на стените Ти поставих стражи Иерусалиме, които няма да млъкнат ни денем, ни нощем. О, халелуя! Вие, които се стоите на стените, ми казва Господ, не замлъквайте, но молитвувайте за Иерусалим, за Израел. Ши рабасая рабашия сперелекер. Моля се, Татко Святи, да има в днескашния ден божествен шалом в цялата земя на Израел. Божествен шалом, Господи, да се проповядва Твоето Слово, Твоето Евангелие, Господи, надлъж и на шир по цялата Израилева земя, да се проповядва Божието Слово, Божието Слово на Исус Христос, да се проповядва между всички евреи, Господи, да познаят, Господи, да се отмахне булото от очите им, от сърцата им, на много евреи, Господи. О, халелуя! О, халелуя, святи душе, да познае Твоето спасение, Исус Христос, да познае Твоето спасение, да се проповядва Твоето Слово, Твоето Евангелие в целият Израел, Боже, се моля. Твоето Слово, Боже, да достига и най-далечните места в Израел, където никога не се е проповядвало, да се проповядва Исус Христос, Твоето спасение във всички градове и села в Израел, Боже. Халелуя! О, халелуя! Татко, благодаря Ти, Боже, на славата. Благодаря Ти, Ишуа Хамашияха. Благодаря Ти. Благодаря Ти за Твоите благи милости към Твоят свят народ, Господи, който си го предузнал и избрал. Халелуя! Благодаря Ти за Иерусалим, че го правиш, Господи, похвален между всички народи. Халелуя, Иерусалим, славен царски град, където Ти, Божи Син Исус Христос, ключи нов завет с Израилевия дом и привлече всички племена, народи и езици при себе си. Амин. Халелуя! Халелуя! Молете се, скъпи брати и сестри, от тялото Христово за Израел, за Иерусалим, защото аз вярвам, че идват мощни и славни времена за Израел от лицето на Господа. От лицето на нашия Бог Всемогъщия Отец идват славни времена, освежителни времена идват от лицето на Господа на силите. За целият Израел идва Божията милост и благодат в голяма мяра на съживление, на пробуждане. И ние ще чуем и ще видим и ще преживеем велики чудеса и знамения, които се случват в Израилевата земя. Амен! Това аз го вярвам и го виждам в духът си, че идва, че идва. И аз се моля също да бъда участник в това свято преживяване, което Господ дава за Израилевата земя, за Израилевият народ, да го преживея заедно с моето семейство. Амен! Амен! Шалом, шалом! 20 октомври 2024 година.